Нека видим дали е вярно. Да, и ако ще го правите с отвъртка, вземете по-голяма отвъртка, защото при мен стана. Взех направо кухненския нож и няма друг вариант. Вече аз като го гледам, верно имам ръстия. Май се окаже вярно това нещо. Аре бе, бас. Мали. Оле, хора. Майко. Просто тя да ви кажа на какво мириш. Ужас. Потрес. Мисля, че всеки може да прави този клип на баба си, на майка си, който готви много и хвърли неща в мивката. Явно не е правилно, но въпреки всичко се оказа, че кинев.